Така. Това са нормални хора, които дори са много по-образовани и много по-добре водят живота си от българите. Те имат по-голямо желание да работят, отколкото българите, само дето никой не ги уважава в обществото, защото те са от различен свят на кожата и говорят различен език. Същото е в Америка, да речем, има са американци, има и африканци, които всички знаят са... Вижте къде са ми задели зъбите. Колгейт, реклама на Колгейт! Които са... какви бяха? Насилствено заведени там. И се отнасят добре с тях, докато тук в България няма такова нещо. Циганите са идиоти, мърши, трябва да живеят мизерно и уважение към тях няма. Според мен това въобще не е вярно, това са си нормални хора и нямам нищо против циганите. Наистина има такива хора, които, не такива цигани, които пращат децата си да просят. След това парите, които изкарат децата им, си купуват бира и цигари с тях и алкохол изобщо и вместо да дадат парите си за обучението на децата си, за учебници и дрехи. Но според мен има и такива цигани, които имат желание да работят, обучават децата си и имат желание да учат, така че те трябва да се уважават. Да, според мен циганите са едни нормални хора. За мен няма нищо лошо. Добре. Това, че те са с различен цвят на кожата, не означава, че трябва да ги пренебрегваме или трябва да ги обиждаме или така нататък, че са черни, че са мерзливи примерно, че са мързеливи, че крадат и така нататък. Не просто така се е стекал живота им, че точно поради тази причина, че нямат работа и така нататък, те заради това крадат, за да могат да прехранват семейството си. Но разбира се, това не е правилно, но пък има такива роми, за мен думата сега ни е малко обидно за тях и използвам по-често роми. Има такива роми, които са, мога да кажа, че са по-трудолюбиви, отколкото някои българи, работят наравно с българите. Просто циганите са едни нормални човешки същества, които търсят уважение и не го получават от нас, защото те са, всички мислят, те са черни, те са идиоти и така нататък. Това не е вярно. Когато ние говорим за тях, те се озлобяват още повече и това е причината да се стига до всички тези неща. Ако спрем да ги обиждаме и така нататък, нищо лошо няма да ни правят, но просто ромите са едни нормални човешки същества, които си имат своите навици, някои гадни, но все пак... Ние българите ги имаме абсолютно същите навици. Да, даже аз казах, някои българи са много мързеливи за разлика от някои цигани. Айде спирай, че... Да, и така.